съм Fight Expert, а ние сме Fightex TV и днес започваме малко по-различно, за да ви покажем нашия Stats Royale, който успях да си снимам. Имаме попадение след 19 честа. Преди един ден съм го реквестнал. След 19 честа Giant Chest, след 32 Magical, след 72 Legendary и след 84 Super Magical. Хора, ще снимаме интересни клипове. А сега нека да се върнем към играта в Royale. Приготвил съм нещо много интересно и ще паузирам клипа за малко. Здравейте, върнахме се. Тук са ни донейтнали на хелспелката и сега ще я дигнем на левел 3. Много сме зле с нея. Но вижте какво съм ви запазил в клан честа. Така че ще можем да го отворим заедно с... Първо да започнем обаче с сила честа, най-лоша чест, после втори честа.
паднем. Ще играем бейсбола и батора. О май fucking god. Не, още ви бейсбол намира. Браво, браво. О май god. Well played. Нямаме добро нападение хора. Елитите не могат да ги играят. Те играем Xbox, но не. Лошо. Тук ще трябва да защитим този батарон и той удря колата със страшен трясък. Това ще бъде края хора. 100%. Отново загуба. И ще се борим да вдигнем много пари на 10. След тази загуба. Уши. Много крайне. Моментално вадиме на Тесло. И Ели бабирите също да са спрени. Трудни игри. И отново нищо от кланчеста. Поредния кланчест, който ни се пада буклук. Сега ще видите как се играе с този дек. Но само 3 легендарни карти, така че който ги има, който има всички карти да копира дека, много е силен. И снова ще играем Губин Бара в защита. Ударихме ли екзекишънера? Да. Екзекишънерът е на малко кръв, който даже няма възможност да докосне колата, да. Сега ще играем запах, за да защитим нашите елити от скелета, армирали миния ход. Точно така. Той явно ще извади Найт без да забележим. Неговия суизър от десно ще убие нашите скелета и като не е докосва колата, което е добре за нас. Принцесата го убива и не е докосва колата хора. Интересна игра. Нямаше клип на драфт челенджа. Нямаше клип на WRC драфт челенджа хора, защото ми лагна и също го фейлнах. Така че беше без значение. 2 победи, нищо не са дадени, поне епик, за което съм благодарен. Добре, това става интересно. Пак, о май гад. Не, приятел. О, не. Колко е силен.
как в фильмах. То Execution Army рассказывает играть. О, no. Не. Добре. Победа! Аз бях забравил, че взехме една такова. Хора, победихме! Колко часът? 5:42. 3 часа до 8:42. Ще успеем да пусна и... Хайде, че ми си жален. Да направим още една битка, няма да имаме време. Затова пък абонирайте се и харесайте клипа. Аз бях Fight Expert и ще видим много скоро.